в част от министерствата не са установени съществени нарушения при провеждането на обществените поръчки. Има единични случаи на административни и технически пропуски, които като цяло не се отразяват върху законосъобразността на проведените процедури за възлагане на обществени поръчки, като непълно комплектувани досиета за проведени поръчки, неспазването на срока за сключване на договора, неспазването на други такива изисквания. Това са Министерството на финансите, Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията, Министерството на младежта и спорта, Министерството на околната среда и водите, Министерството на земеделието и храните, Министерството на труда и социалната политика, Министерството на образованието и науката, Министерството на туризма, Министерството на енергетиката. Различно е положението обаче в другите министерства. В Министерството на отбраната през 2016 са проведени 113 процедури за възлагане на обществени поръчки. От тях са били прекратени 31. Остават 82 процедури за доставка на стоки и предоставяне на услуги, които са проведени и приключили с подписване на договори и споразумения. В резултат са подписани 123 договора и 25 допълнителни споразумения. При извършения анализ на проведените процедури и изключените договори са установени нарушения по 45 от 82, повече от половината. 45 нарушения на Закона за обществените поръчки и други нормативни актове. От тях по 9 процедури е установено наличието на индикатори за измама и други сериозни нарушения и са предадени на военната прокуратура. Останалите 36 процедури, по които са установени нарушения на закона, са изпратени по компетентност на Агенцията за държавна финансова инспекция. В немалко от техническите задания или документациите за обществени поръчки са включвани условия и изисквания към кандидатите, които дават категорично предимство или необосновано ограничават участието на лица в обществените поръчки. Къде са констатирани тези факти? Агенция Пътна инфраструктура. Обществена поръчка избор на изпълнител за поддържане на автомагистрален участък от автомагистрала Хемус, включително и принадлежащите пътни връзки, поддържане осветлението на тунели Витиня, Топли дол, Ечемишка и Правешки хан, проведена през 2015 година. Обществена поръчка избор на изпълнител за поддържане на автомагистрален участък от автомагистрала Тракия и пътна връзка Марица с дължина 2 км и 250 метра, включително и принадлежащите пътни връзки, поддържане осветлението на тунел Траянови врата, проведени през 2015 година. Министерството на икономиката. Докладвани са нарушения, изразяващи се в залагане на дискриминационни условия в техническите спецификации, изменение на критериите за подбор след отваряне на офертните предложения, което е довело до незаконосъобразно допускане на участници. Забавене в стартирането на процедури за възлагане на обществени поръчки. Докладвани са случаи на забавене при стартирането от Министерството на земеделието и храните. Обществена поръчка за изготвяне на последваща оценка на програмата за развитие на селските райони 2003-2007 година. Неизпълнението на този ангажимент може да доведе до риск от спиране на средствата по програмата за развитие на селските райони от Европейската комисия. Министерството на здравеопазването. Обществена поръчка за застраховане на санитарните автомобили на центровете за спешна медицинска помощ и центровете по трансфузионна хематология и обществена поръчка за охрана на сградите на Министерството.